Здравейте и добре дошли в Мама Тайм Аут. Това ще е може би едно от най-вълнуващите видеа, които съм снимала някога, а именно за моето пътешествие през бременността. В настоящото видео ще ви разкажа как премина бременността ми през тези месеци и седмици, бебето ми, тялото ми и емоциите ми. Ако сте бъдеща и настояща майка, останете с мен. Между 4-та и 8-ма гестационна седмица, т.е. съвсем в началото на бременността, между първи и втори месец нямах почти никаква симптоматика. Тя се изразяваше единствено в това, че имах много голяма умора. Аз по принцип страдам от хронична такава и беше много трудно да я различа и да я разгранича от тази, която по принцип изпитвам, но с течение на времето започна да става все по-силна и тогава разбрах, че нещо не е наред. Предприех решение да си направя тест за бременност, не един, не два, не три, може би 4 или 5, за да се уверя, че това е наистина така. И тестът излезе положителен. Когато го видях, изпаднах в едно състояние, което много трудно мога да опиша, тъй като аз през целия си съзнателен живот съм знаела и съм искала да бъда майка и някак си съм си представила, че много осъзнато ще възприема това, което ми се случва, но не. Бях като една буря от емоции. Преминах през тъга, през радост, през щастие и през чудене. Дали ще се справя с това, което ми предстои, с това ново приключение, с това ново пътешествие. Едно от първите действия, които предприех непосредствено след като разбрах, че съм бременна, е да запиша час при моят гастроентеролог, тъй като аз страдам от колит и приемах доста сериозни медикаменти, които по принцип не са противопоказни в хода на бременността, но все пак аз ги приемах в рамките на 5-6 години и исках да се пречистя от тях, пък и знаете, че по време на бременност е хубаво да се прекрати приемат на каквито и де медикаменти и затова реших да го посетя, за да ми каже дали мога да преустановя лечението си. Когато отидох на прегледа, той видя, че образувам вече плоден сак, но не искаше със сигурност да ми потвърждава, че съм бременна преди прегледа при гинеколог, но той видя, че абсолютно всичко е наред с моето здравословно състояние и реши да прекрати приемат ми на Салофалк, медикамента, който приемах доста дълго време в хода на моето лечение. След това записах и час при моята лекарка, доктор Мажена Панова. Нямах никакво съмнение, че ще избера нея и побързах да запиша час, за да разбера какво се случва при мен. Обикновено първичният преглед се извършва между 5-та и 6-та гестационна седмица, като тогава се оценява състоянието на жената и плода, в коя гестационна седмица е, приблизителен термин и така нататък. Тогава тя ми потвърди, че със сигурност съм бременна, каза, че абсолютно всичко е наред с мен и с бебето. Аз бях много щастлива от този факт и веднага побързах да отида на панаира на книгата, който беше тогава пред Националния дворец на културата, за да се здобия с завидно количество литература за бременни, тъй като наистина не знаех къде се намирам. Бях крайно необразована по тази тема и реших да поправя това. Здобих се с тази литература и веднага започнах да я чета и тогава няма да забравя как имаше една статистика, на която не искам със сигурност да се позовавам, тъй като може и да сбъркам процентите с точност, но беше нещо от сорта на 85% от жените страдат от гадене и повръщане през първото 3-месечие. Тогава си казах, аз съм някаква късметлика, че това ме е подминало, но не за дълго. В навлизането на 3-ти месец при мен се появи ужасното гадене и повръщане. Наистина не знам как да ви го опиша, защото беше ужасно. В този период не можех да ставам изобщо от леглото. Преустанових тренировките си, тъй като знаете, че през първите 3 месеца е хубаво да сме максимално много в покой, тъй като ембрионът все още се укрепва и всяко едно по-активно действие може да бъде опасно за него и за жената. Затова аз реших да спра да тренирам, въпреки че през целия си съзнателен живот съм била много активна в спорта, в тренировките, в движението, но разбира се, имах по-важна мисия, която трябваше да изпълня и затова реших да го оставя на заден план, поне в този период.
Бях 48 кг до 5 месец, защото не можех да консумирам почти никаква храна. Единственото, което ми се отразяваше, що годе добре за моят организъм, беше приемът на краставици, овесени ядки и пържени картофи. Да, знам, че ще реагирате малко странно, тъй като пържените картофи по принцип се отразяват негативно върху стомашното разположение, но пък в този период аз бях супер с тях и си ги хапвах в завидно количество. От изключителна важност е в този период да се започне приемът на фолиева киселина или наричана още B9. Фолиевата киселина участва в изграждането на всички нови клетки и е от ключово значение за бременната дама и за ембриона. Част от специалистите препоръчват приемът на фолиева киселина да започне непосредствено преди планиране на бременност, но разбира се, може да я стартирате и след настъпване на бременността, както направих аз. Приемът и обикновено продължава 3 месеца, но някои специалисти препоръчват да се продължи до края на бременността, че и след нея, защото е много важен и за кърмещите дами. В този период разбрах, че със сигурна съм бременна, след като направих и своят първи ултразвук. Когато чух да топти малкото сърчице на моето бебче, не можех да спра сълзите си и наистина беше един много вълнуващ период. В този момент бях посъветвана от моята лекарка, доктор Мажена Панова, да направя и пренатален фетален тест, който може да се извърши още от 10-та гестационна седмица, а чрез него се откриват различни аномалии върху плода и може да разберете пола на бебето в много ранен етап. Аз бях запозната с пренаталния тест и нямах никакво съмнение, че ще го направя. Направихме го в лаборатория Cell Genetics, където замразихме и стволови клетки. Ще ви разкажа малко повече и за тази процедура в следващото видео. А иначе в този период, когато е бременна една дама, в нейното ДНК циркулира кръвта на бебето и тестът се извършва изключително лесно. Взима се кръв от вената на майката, като може да се извършва и при прием на храна и някакви напитки. Няма необходимост да сте гладни или жадни. Взима се кръв от вената на майката, като резултатите стават горе-долу в рамките на 2 седмици. Когато излезе теста, бях много радостна, че всичко е наред с бебчето, с плода ми и тогава започна истинското приключение. Моите приятели винаги са ми казвали, че си ме представят като бой мам. Аз честно казано също така съм си мислила винаги и съм била с убеждението, че ще има момченце, но незнайно защо в периода на моята бременност си казах не. Момиче ще е. Може би напук на всички, но въпреки това щях да съм изключително изненадана, когато разкрихме пола, нали, с джендър ревюа, ако се беше появило синьо, т.е. розово, какво говоря? Ако се беше появила розова боя, появи се синя, аз бях много щастлива от този факт и за нищо на света не бих го променила. А впрочем, ние сме 3 сестри и трите имаме 3 момченца. Каква ирония на съдбата, страхотен парадокс, но това е положението. Любопитен факт е, че в края на първия триместър бебето вече има оформени ръчички и крачета. Точно в този период, в края на първия триместър, посетих Италия с моята най-добра приятелка. Предприехме това пътуване, което беше организирано непосредствено след като разбрах, че съм бременна, но тя не знаеше, че съм. Аз го пазах в тайна и малко преди да заминем всъщност и признах, че съм бременна. Искам да ти дам. Предприехме пътуването до Италия и аз, честно казано, тогава се чувствах малко по-добре. Все още не беше преминало напълно гаденето и повръщането, но се чувствах значително
по-добре и съответно ходехме доста. Вървяхме наистина километри, имам чувството, бяхме в Катания, обиколихме няколко градчета там, аз се чувствах добре, беше невероятно, едно много хубаво приключение в рамките на 3-4 дни, за кратко, разбира се, защото все пак бях бременна, беше много горещо, може би това беше един от минусите, от малкото минуси в цялото пътуване, че беше изключително горещо, но знаете, че в Италия температурите са доста по-високи, отколкото в България, а и тогава вече беше лято, така че нямаше как да го избегнем, но все пак отидохме там. Ето и кадрите. Да. Между 11-та и 14-та гестационна седмица се прави така наречената ранна фетална морфология. Чрез нея се установяват хромозомните аномалии, спомага за навременното разбиране на морфологични дефекти и заболявания на фетуса. Това изследване е почти задължително и всички лекари общо взето го предлагат на бременните дами, така че е хубаво, ако не правите пренатален тест, въпреки че аз направих пренатален тест и въпреки това се подложих и на ранна фетална морфология, така че смятам, че това е едно от ключовите изследвания в хода на вашата бременност и не бива да го изпускате. Феталната морфология представлява ултразвуково изследване на бебето, което се извършва трансабдоминално през корема или трансвагинално през влагалището за по-трудно достъпните области. Заедно с феталната морфология се извършва биохимичен скрининг на биохимични специфични маркери и е под формата на изчислен риск. Какъв е риска вашето бебе да има едиси какво си заболяване? В това изследване е важно да споменете, ако имате правени аборти, предходни операции, минала бременност или инвитро зачеване. А между 15-та и 20-та гестационна седмица се прави така наречения късен биохимичен скрининг, като той е доста по-прецизен. И ето, че настъпи вторият триместър. Много хора го наричат най-хубавия период от бременността. Абсолютно се прави и при мен беше така. Енергията ми започна да се възвръща между 13-та и 16-та гестационна седмица в 4-ти месец и гаденето и повръщането да отшумява. Разбира се, не е напълно, но това, което ми помагаше на мен и може би тук моята приятелка и уважаван от мен специалист доктор Енджи Касабие ще ме укори за това, което ще ви кажа, но все пак на мен ми помагаше, за това ще ви го споделя. А то е приемът на газирана вода в умерени количества, разбира се, но това, което е препоръчано от доктор Енджи Касабие е в една топла чаша с вода да разтворите лъжица сода за хляб, да я оставите да престои 30 минути, да сложите и мед. Разбира се, водата не трябва да е гореща, защото знаете, че медът под термична обработка става токсичен. Това балансира pH-то в организма ви и ще ви повлияе добре за гаденето и повръщането. В този период започнах да усещам и първите движения на моето бебче. То е нещо като пърхане на пеперуда, такова наподобява. Със сигурност ще го усетите, тъй като е малко по-различно, като гаделичкане. Все още няма ритничета. А любопитен факт в този период е, че бебето вече чува гласа на майката, така че ви препоръчвам да започнете да му пеете, тъй като аз пях една и съща песен на Матео, идентична такава, и след като се роди в момента му я пея отново и той се успокоява мигновено, така че може наистина да сформирате навиците на вашето бебе още вътреутробно. Така че пейте. Между 17-та и 20-та гестационна седмица в
5-ти месец е може би един от най-вълнуващите моменти във вашата бременност, а именно научаване на пола на бебето. Както ви споменах, ние го разбрахме много рано, тъй като направихме пренатален тест, но със сигурност това е много интимен и сантиментален момент, който ще запомните завинаги. В този период може би бях най-активна през цялата си бременност. Тогава се наложи и да пътувам много, тъй като моят съпруг е професионален волейболист и общо взето бях между Турция и България през 2 седмици. Чувствах се добре, бях си пълноценна, работех все още тогава в телевизията, снимах 2 подкаста, бях в постоянно движение. Тогава започнах да тренирам малко, но не чак толкова активно, колкото съм свикнала, но все пак си правех по 10 000 крачки на ден, защото смятам, че движението е много важно. Разбира се, всяка една бременност е строго индивидуална и аз не бих искала да казвам категорично, че трябва да правите нещо, тъй като вие може да не се чувствате добре в този период, ами в по-ранен или в по-късен такъв. Така че това, което ми се е случило на мен, не е задължително да се случи и на вас. Любопитен факт в този период е, че бебето вече има мигли и вежди, въпреки че Матео се роди без такива. Чак сега към 2-рият месец започнаха да растат. Но така казват, че в този период бебето има мигли и вежди. Между 21 и 24 гестационна седмица в 6-ти месец коремчето ми вече започна да расте, да го виждам, че е там, защото преди това някъде към 3-4 месец мислих, че вече имам много голям корем. Ще ви приложа едно видео, защото е много смешно. То няма никакъв корем. Да, наистина тук си мислих, че имам корем и бях много развълнувана. Разбира се, след като направих съпоставка с това, което се случи след това... Ами, не. Не съвсем. Не съвсем. Бях си казала, че няма да си купувам дрехи за бременни, така и направих. Взех си само 3 клина с висока талия над корема, която да го обхваща и се чувствах добре с тях. Менках ги общо взето постоянно, бяха ми доста удобни, но наистина за мен беше излишно да си купувам количество дрехи, които знам, че след няколко месеца точно изобщо няма да ги видя и да ги приложа в гардероба си. В този период вече започнаха и да не ми стават моите дрехи. Разбира се, аз го бях приела. Беше ми малко странно първоначално, но оставих суетата на страна и изобщо не ме интересуваше за това в този момент. За съжаление, в този период при мен се появиха много болезнени контракции. Няма да забравя как бях на снимки на подкаста ми и в промеждутъкът от време, в който трябваше да отида към телевизията, да се придвижа към нея, се появиха много силни болки ниско в корема. Тогава изобщо не знаех какво е това. Имах само някакви съмнения, че може да са контракции, но не бях убедена. Наподобяват менструални болки, наистина са доста силни и се стреснах, разбира се, защото за първи път ми се случи. При мен тогава ми помогна покоя. Когато седнах, когато се успокоих, болките започнаха да преминават. Разбира се, в хода на бременността ми и по-натам трябваше да приемам едно завидно количество магнезий от 500 мг 3 пъти по 2 таблетки, така доста висока доза, но иначе просто си ги получавах постоянно. Моята лекарка ми каза, че това се дължи на слабото ми телосложение, тъй като усещах абсолютно всяко движение, абсолютно всяко изтръпване, всяка болка. Тогава ми помагаха и спазмолитици. Ношпа. Забравих да спомена, че по време на цялата си бременност приемах елевит. Ето тук ще ги приложа. Мултивитамини, тъй като, както ви споменах, аз страдах от много сериозна умора и не знам дали беше плацебо ефект, че да си мисля, че ми помагат наистина, но беше факт, че след като го приемах, се чувствах малко по-пълноценно от по принцип. Тогава започнах в този период да усещам и истинските ритничета на бебето. Наистина той беше много активен в корема ми. Първите пъти беше изключително вълнуващо, но след това започна да
да си става малко дискомфортно. Разбира се, аз винаги се радвах, когато усещам движенията му в корема ми. В 6-ти месец е добре да започнете да сформирате вкусовите качества на вашето бебче, тъй като то вече започва да усеща вкусове от вашата околоплодна течност. Така че, ако искате да започне да консумира плодове и зеленчуци съвсем рано, сега е момента да го научите. Аз имах голяма потребност да консумирам плодове и зеленчуци през цялата ми бременност, което е малко нетипично за мен, тъй като аз съм много голям привърженик на зеленчуците, но не може да кажем същото за плодовете, тъй като, както знаете, те ферментират в стомаха и не винаги са полезната храна, която трябва да приемаме. Но в моята бременност аз исках да ям ябълки много. Много, много, много. Ако и вие сте така, е хубаво да махате обелката на ябълката, тъй като тя не е чак толкова полезна. В нея се съдържат нитрати, а и дразни стомаха, така че обелвайте ябълките преди да ги консумирате. Моите приятели постоянно ме питаха дали имам някакви вкусови предпочитания, дали нещо ми се консумира повече от друго такова. Истината е, че много ми се искаше да ям овесени ядки и ябълки, както ви споменах, бадеми, боже колко здравословно. Тогава, за съжаление, започнах и да искам повече да приемам захар. Аз си я набавях чрез формите, защото бях разбрала и че при нормално раждане те са изключително полезни до 5 на ден, защото иначе повишават захарта, но са изключително полезни, тъй като те помагат за по-лесното израждане на бебчето. Аз вече в този период бях разбрала, че със сигурност ще раждам секцио, тъй като имам тесен таз и по препоръка на моята лекарка, и разбира се, аз си се доверих. Наистина е много важно да имате доверие на вашият специалист, тъй като той ще бъде заедно с вас в хода на цялата бременност. Между другото, нещо, което беше странно, е, че изцяло бях прекратила приемът на месо, риба и яйца. Опитвах се на сила да ги консумирам, но не винаги ми се получаваше. По принцип, това е, може би, любимата ми храна, но незнайно защо, дали ще е заради промяната в хормоните или нещо друго, но изобщо не исках и да поглеждам този вид храна. Така че, какво да ви кажа? И друго интересно, че много ми се пиеше сок, капи, пълпи. По принцип аз пия само вода. От дете не бях пила сокове, но в този период, че и продължава до момента, между другото, все още ми се пие капи, пълпи. И си пия почти всеки ден. Знам колко е вредно, но какво да направя, организма си го иска. Аз съм на мнение, че ако ви се яде нещо, ако искате в момента да изядете един шоколад, просто го изяжте, защото иначе това ще ви повлияе негативно, дали на психологическо ниво или на някакво друго такова, но яжте си каквото ви се яде. Това ще ви препоръчам аз. Ето го и трети триместър, голямото очакване. В 7-ми месец, между 25-та и 30-та гестационна седмица, започна трескавата подготовка. Понеже аз съм изключително суеверна личност, реших, че няма да купувам почти нищо, докато не се роди бебчето. Голяма част от нещата ги закупих в 9-ти месец, но в 7-ми купих умерено количество дрежки. Ще направя видео с нещата, които аз закупих за моето бебче, защото, както знаете, пазара е залят с прекомерно количество бебешки неща всевъзможни, така че е хубаво да разграничаваме полезното от вредното. Така че в този ред на мисли ще направя видео с нещата, които смятам, че ми бяха полезни в след родилният период. В 7-ми месец е идеалният период да направите 3D снимка или 4D такава. Ние направихме няколко такива опита. Какво, Матео, се случва? Ние направихме няколко такива опита, но Матео през цялото време поставяше ръката пред лицето си, в обсега на лицето, и ние не можахме да го видим през цялото време. В Турция направихме още един такъв опит, почти на финалната права. Тогава видяхме само части от личицето му, нослето и устичката, което беше също нещо. Много си гръмогласен.
Но наистина, ако имате възможност да направите такъв вид снимка, ви препоръчвам, защото това си остава спомен за цял живот. И впрочем, онази снимка, на която бяхме видяли Матео в Турция, имаше си огромна прилика, 1:1. Носът и устните просто бяха 1:1. Както ви споменах, вече в този период се знаеше, че със сигурност ще раждам секцио. За мен беше много неестествено, че трябва да се подложа на такъв вид манипулация, за да извадят бебето, но вече ми беше казано, че или по единия, или по другия начин просто нямаше как да стане, тъй като, както ви казах, имам тесен таз, освен всичко останало имам висок диоптер, сколиоза. Разбира се, хубаво е да посетите специалист, който да ви потвърди със сигурност дали можете да родите нормално или секцио. Честно казано, ако можете да родите нормално, давайте. Като един виден хипохондрик започнах да чета всичко, що се отнася до секциото, абсолютно всяка една подробност. Гледах операции на други дами. Бях си се образовала изцяло и знаех какво да очаквам. Знаех, че ще има дърпане, знаех, че ще има някакво усещане, но няма да има болка. Това, от което ме беше страх, е спиналната опойка и до ден днешен имам огромен страх от нея. Ще разкажа повече в видеото, в което ви обяснявам повече за моето раждане. Любопитен факт в този период е, че бебето вече има сънища, така че ако ви се струва, че е по-активно от обичайното в корема ви, то е заради това. Между 31 и 36 гестационна седмица в 8 месец вече започнах да прекратявам дейността си в телевизията. Продължих до този период, тъй като се чувствах пълноценна, чувствах се добре, но с настъпването на 8 месец започнах все по-трудно да спя, получавах задух. Майка ми много често ме питаше, защо говориш така, защото аз примерно тръгвах да казвам 2-3 думи и се задъхвах ужасно много, понеже живеем в къща, изкачването на стълби беше истинско приключение за мен, обаче негативно такова. И много се задъхвах, вече коремът ми беше станал доста голям. Ето и кадри. Вече започнах трескаво да се вълнувам и да се подготвям за бебчето. В този период подготвих вече и чантата си, т.е. то не беше чанта, ами цял кофър за родилното. Приготвих и кутията, която е за съхранение на стволовите клетки, тъй като когато замразяваш стволови клетки, когато изявиш такова желание, от самата компания ти дават една голяма кутия, която трябва да носиш задължително със себе си. Хората, които работят там, съветват родилките да носят тази кутия още от 8-ият месец в колата, тъй като всичко може да се случи. Аз обаче сложих в 9-я. Интересен факт в този период е, че бебето вече има развити бели дробове и може да оцелее, ако се роди в този период. Макар че казват, че третият триместър е най-труден от всичките, за мен не беше така, първият си остава такъв. Продължих да съм активна, да снимам епизодите от подкаста си. Вие сте с Time Out, а аз съм Павела Апостолова. Тя е доктор Мажена Панова. Доктор Панова, здравейте! Получавах си контракции все още до 9-ти месец, но все пак реших, че ще продължавам да се движа докато мога. 37-ма и 40-та гестационна седмица, 9-ти месец, Коледа. Много голям сантимент имам към точно този период, защото той съвпадна с коледните и новогодишни празници. Знаете какъв уют е тогава. Моето семейство винаги в този период от годината се събира и се чувства една много топла емоция. Тогава вълнението вече в мен напираше доста сериозно, но имах други важни неща, които трябваше да правя.
Като, например, да изкарам книжка 2 седмици преди да родя. Така се случи. Знам, че някой може да каже, че е безотговорно, но преди 5 години се бях записала на курсове. Тогава сметнах, че не е чак такъв приоритет да изкарам книжка, но след като забременях, просто си казах, че е необходимост и нямаше време. Общо взето всичко се случи много бързо. За 1 седмица си научих листовките, изкарах ги. След 1 седмица, малко преди Коледа, се явих и на кормуване и него изкарах. Много, много бях щастлива. Даже си пуснах бърза поръчка за книжката, въпреки че знаех, че тогава ще съм в болницата, вече раждаща. Но все пак нямах търпение за този момент. Вече знаех точната дата, на която ще се роди Матео, тъй като тя вече беше съгласувана с астролог. Не можех да си позволя бебето ми да е козирог и да е на лош ден. Просто си казах не. 2 лоши неща, абсурд. Шегата на страна, аз просто вярвам в тази наука и затова реших да се съгласувам с астролог, който да определи най-благоприятната дата за раждането. Както споменах, секцио. Избрах датата 8, тъй като за мен има много голяма символика. 8 е числото на безкрайността, а и освен това е и бабин ден. Затова, без много да се колебая, тя ми беше избрала 2 или 3 дати. Аз се спрях на първата такава, именно 8 януари. Най-хубавия ден в живота ми. Любопитен факт в този период е, че бебето вече тежи 3 кг. Около 3 кг, разбира се. Матео се роди 2,880, така че за съжаление не беше достигнал 3 кг, но след това много, много бързо навакса. Ден преди да трябва да постъпя в болницата, тъй като, както знаете, когато раждаш секцио, трябва да се явиш 1 ден по-рано в болницата. Аз родих в Шейново. Съответно на 7 постъпих там, където ми направиха различни изследвания, проверихме документацията, досадната част. Освен това направих и консултация с анестезиолог относно операцията. Той ми каза за негативните ефекти, които биха могли да се случат по време на операцията. Все пак, знаете, когато е манипулация, се крият разни рискове. Те са длъжни да ти ги съобщят. Честно казано, в този момент бях изключително емоционална, тъй като трябваше да се сбогувам с коремчето ми. Много се радвам, че успях да преживея този интимен момент сама, изолирана в болничната стая. Бях много изплашена, но още по-развълнувана. Часове преди да трябва да се случи операцията си, сънувах раждането. Не ми хареса особено. Бях много, много развълнувана, защото след часове щях да видя своето маниче, което съм носила 9 месеца. Бях изплашена, защото не знаех какво да очаквам. Както споменах, това беше моята първа операция. Но вълнението просто ме държеше будна. В преносен, в буквален смисъл. Ето ме и мен. Последен ден с корем. Беше дълго, интересно пътуване. Много трудно мога да опиша какво изживях. Наистина вълшебство. Матео се появи на 8 януари в 11:27 часа на обяд. Да. Дори в момента, когато правя тази ретроспекция, се чувствам много, много, много емоционално свързана с този момент, защото наистина много трудно мога да опиша какво преживях. Със сигурност това е най-красивото, най-истинското, най-силно емоционалното нещо, което съм усещала в моя живот. Няма никога да забравя тази среща. Момента, в който ми показаха вълшебство. Най-красивият момент. Всяка една майка, всяка една дама, която го е преживявала, знае за какво говоря.
Това беше историята през моето пътешествие в бременността. Силно се надявам да съм ви била полезна с съвети, с разкази, да ви разсмея с нещата, които споделих. Благодаря ви, че останахте с мен до край. За мен това беше най-прекрасният, най-красивият, най-емоционалният и най-предизвикателният период от целия ми живот. Промени ме осезаемо. И съм много щастлива за което, защото буквално пораснах за месеци. Много се радвам, че претърпях тази промяна, защото старата Павела никога нямаше да е това, което е в момента. Никога нямаше да се справи с това, което и се случва. Мисля си и вярвам, че майчински инстинкт се събужда веднага. Не се става майка лесно, както казват. Така е. Но това е наистина най-голямото богатство и най-голямото щастие. Благодаря ви, че останахте с мен до край. Ако видеото ви е харесало, оставете палецът нагоре. Много ще се радвам да напишете и своят коментар, за да споделите вашето преживяване за бременността ви, ценни съвети или нещо, което ви е помогнало в нейния ход. Аз бях Павела Апостолова. До следващия тайм-аут. Чао! Готова ли си? Ама не си отваря очите, докато не ти кажа. Добре. Айде, отваряй ги. Ти кажеш, че ще ставаш чичо. Сериозно ли е говори? Не. Ти не знаеш? Трябва да ви кажа нещо. Какво? Бременна съм. Дали? Човек.